Аре да я води в най-ефтиния аутлет в Европа, поне според TikTok. Място се намира на 40 минути от Барселона и има супер яки магазини от всякакви брандове. Първият магазин, през който ще влезем, е Дизел. И тук има една табелка с 70%. Искам да намеря поне едно нещо, което да струва минус 70%. И това пише или някой има рожден ден и му честитят на испански, защото не знам. Започвам с тази табелка, която пише за 50% и наистина имаше 50%. Ето на тия дънки, даже за малко повече 54%. И продължаваме с любимата ми оферта от 0%. Малко съм разочарован от първия магазин, защото както видяхте сами, някои от нещата изобщо не бяха намалени. Имаше и доста неща на по 50%, основно дънки. Така че се върна после да ги разгледам, но сега искам да видя какво има на другите места и да ви кажа в края на видеото дали това място е скам. Кевин Клайн имаха дънки по 15 евро, но не е моят размер, но това, което супер много ме изкефи, са обувките в Доктор Мартенс. Хора, цените бяха инсейн добри. Буквално си взех два чифта обувки, излизам супер тегав, а цената им, вижте колко беше, 96 евро за двата чифта. После продължих към Сваровски, там си харесах това нещо. Разбира се, взех си нещичко и оттам и продължаваме с Линд, където имаха сърпрайз бак. Ако погледнеш вътре, не е много сърпрайз, но аз се отправих директно към сладоледите, защото никога не бях пробвал сладолед на Линд. Пълнят го вътре с течен шоколад, който после става твърд. Сладолед машината е на Линд и отгоре още течен шоколад. Буквално има вкус на Линд, само че под формата на сладолед е много добро. Добре, това го оценяваме с 10 от 10. Сега продължаваме с пазара. И за нищо не продължихме с пазара, но ако искате все пак да гледате анбоксинг, последете се час, две и пишете в коментарите.